клиент прави поръчка от сайта и автоматизацията се задейства. Първата стъпка е сканирането на продукта. Системата създава товарителница. След това се принтира етикет с информация за продукта. Етикетът се залепя върху продукта. Той се поставя на рафт за съхранение. Когато дойде клиент за получаване, продукта се сканира. Системата открива съответния запис. Цена на продукта 39 лева. Общо за двата продукта 119 лева. Поръчката се маркира като платена, статусът се обновява на платено и клиента си е получил продуктите и е доволен. Това е силата на автоматизацията.